Браво! Thank you.
想管你啊，我如讲我波啊，你知唔知翻嚟啊？你知唔知翻嚟啊？翻嚟，你知唔知翻嚟啊？你知唔知翻嚟啊？我依家唔知啦。Специално от младоженица за свекера му и за майка му специално. Ята!
Йеша! От младоженеца за него е свекър, специално и за негото свекърва. Оп! Йота! Календромендар, Пирьон Булдикнум, Чумендар Хайринади, Thank you.
И още една пара пристига. За Киро Баровица и за Мечо специално, само за тях, истинка Кирунито! Обиличи са малко ти! Още един поздрав имаме лично категорично. Последния. Специално за Ванга, компания. Нека бъда си здрави. Шоу! Обиличите са пиле ти и саксифона. И още една пара пристига. Шоу! Само за Вангелито, нека бъде си ги здрав!
Благодаря ви много, живи и здрави да сте, момчета! Така. Специално за Сладура, нека бъде живи и здрав! И аз съм! Благодаря ви много. Живи и здрави, момчета. От тук е ла. Бори пеперута, лило манге бори барка. Лило манге бори пеперута, лило манге бори марка. Че е Колумба е, че е, че е, че е. Че е Колумба е, че е, че е, че е. Специално само за DJ Бията. Нека бъде живи и здрав. И за цялата фамилия. Лило манге бори пеперута, лило манге бори марка. Лило манге бори пеперута, лило манге бори марка. Че, че, камера са че. Che, che, camera sa che, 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 camera sa che, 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 camera sa che. Alle, oh oh, oh oh. Speciamo ossena para prisigla, o dice i biata. E a sabemo. Ya sabemos. Che, che. Che, che. Camera sache. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Oh, oh, oh. И още една пара пристига. Че?
И аз шабе, Бобо.
който има Volkswagen Passat. Яша да окошваш дала 20 балда. И Богдана също 20. И Станка също 20. Така и Бори. Околи Осперомняса, Саборси. Аз ще ти кажа. 50. И Фата 30 дала също. Перомаса. Радо и Томи, 30. Гори е, една лъса е парас, само карма ангито жена. Жена си, а. Жана и Симеон. 30. Пепа и Тошо. 20. Пепа и Тошко. Сладка. 20. И Чопаски ровни, Савордова, 30. Оличос, дала 30. И Литиски ровни, Савор, 30. Ида и Симеон дана 20. Оминчус да е Мария също 20 дана. И Ленча също 20. Евелин също 20. Оники също 20. Остевкос също 20. Нека бъдат живи и здрави. Пожелавам на младото семейство много любов и щастие. Иди да дал Томи за на 40. Омеме дала 30. Коламето беглец си дал 20. И Альоски ровни 30. А как паундава? Ти си паунда? 30 паунда. Ело жанта съм Ирландия. И Бургаски ровни също дала 30 паунда. И Чопрески ровни дала също 30 паунда. Омишос дала 20 паунда. Нека бъдат живи и здрави. Валюс. Също 20 паунда. Сладура, да. Най-големия сладур. Бъбрека. Дълго също 30 паунда. Опашост паромняса. Дълго 50 паунда. И пожелава живи и здрави да са. От Икос дала 30 паунда. Една почивка в Дубай. За малко семейство. И
Баба Юлия дава 30 паунда. Да са живи и здрави, една хубава целувка дава на младата булка. Витамински ровни издатка дава 20 паунда. И Вили Милена дава също 20 паунда и позвае на младата булка. Така. Извинявайте, Бог. Иван, дала 20 паунда. Охалюто и Златка също 20 паунда. Таня и Ганио дала 30 паунда. Пожелавате на Златка целувка и да бъдат живи и здрави. Добре. 30 паунда и живи здрави. Омечос. Мечос 20 лева. Руски чай зъмба 20. Общо 40 лева да си живи здрави с цялото семейство. Някакви чеки ще искате ли? Окей. Женски чучела са аз така и дансинги. Дали казвам ги пара знака? Айде, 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 я ми сам работен да слава си. Айде! Само пилински чино я му. И гено ли пара с тук и дали? По камер че звезда кай кино, а връжа лапки. Ей! Айде! Двойка, двойка! Защо? Габелин Драгойчева!
И я шабе, Драгоишева! Шетка мало каты. Ай, ты лика с лаки парас. Лаки румуса и петюса. Айде, каски пашко каннам мы хабда полови. Каданар микси? Божам тро петюс. Да ми пришетка и феска 20, 60, 80, 100. 120, 140, 160, 180, 200. 200 панда дарила пъс му брешетка о петиос. Да, можам трябва петиос, да си живи и здрави. Двойка! Ки чека двойка. Магата ти рели скарас, иначе да кета на лъжа. Хоу, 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 х
Tatlı sarmadız. Двайси, четириси, шейси, осумдиси, сто, сто и двайси, сто и четириси, сто и шейси, сто осумдиси, 200 лева дала овали за Емири и хубави целувки пожелава на малко семейство. Една хубава двойка. За мъже си дава, нека бъдат живи и здрави! За Китайца! За най-добрият диджей, диджей! Заповеда, аз ще е пашкията на дансинга. Пашкията няма, ама. Еми Яша, що ме, тука пак е добре. Пашкията е Яша. Пашкията е Яша, да. И се бието на бръчета.
И чайла кири неделя била? 20, 40, 60. Дала съм. 50. Ударено съм. Опашките да яша. Опашките да яша. Дюй се е бията на врача да дава 20, 40, 50. Да са живи и здрави. И без да обуста аз дъна 20, 40, 50 фаунда. Една сладка целувка на младата булка. Една хубава двойка, че! Yes, mamo, yes! Yes, mamo, yes! Onza! Hale, hale! Male, male! Hale, hale! Show, show! Yes, mamo, yes! Продължаваме. И видим да отдаме с Кадарин Довън. Двайси, четириси, тириси фаунда. Да са живи и здрави. Кичека тигара. Кичека тигара. Томаса тигара иска един поздрав. Поибрам да е мина. Така. 20, 40, 60, 80, 100 фаунда дълът. Така. Нещо ще желаете ли? Албанско.
У вас е не знае слово мамо. Двайси, 40, 60, 80, 100 паунда долу. Сто кичики манги са. Една целувка на... А, двойка. Хайде, Борецо! Нурия, Юлия. А, Юлия и Колю. И Колю. И че фоски фурили. Ще извинявам, няма. Така. Юлия до Колюс. Юлия до Колюс. 20, 40, 60, 80, 100 фаундра дена. Салки чеки и ни сладки цувки си раздават. Салто Мухена. Изълва лаки и фанката, обаче до слагово господине, за на 50 фаунда. И Бори Лаки и Андрианата, Дал Джемил да на 20 фаунда. О Маринес да е мина. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180. 200 паунда дена. И ми целувки на мълженците. Така. И Чомпаски, Роми и Сашка. 20, 40, 50 паунда. И ми целувки пожелава. Имануилевски братовчетка и пипиляшка. 20, 40, 60, 80, 100 паунда дала. Също целувки пожелана. И пипиляшкаки бори и бари. Така, 20, 50 паунда. Чакай, малата булка тук. Мечо и Зихата на 50 паунда. Живи и здрави да са. Пиле бялото, зеленото и червеното и кичейки. Айде, ти си златен банкомат, това. Специално за патрона лично и като лично.
чатър, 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 чорела. Зънгър, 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 лънгър, авела. Ми бори бомби керела и миньоня анела. Чатър, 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 тарика. Зънгър, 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 най-бога. Ми бори бомби керела и миньоня анела. Кака лаки зина? Жоро Сатарева. Булката. 50 фаунта дадал Жорос. И пожелава щастие, любов и късмет. Така. Значи, Сарсулов? Аз си бе. И аз си бе дала ми го с дъна 20, 40 и 10 фаунда. Така. И Мария Довица с дъна 40 фаунда. Така, со манги накарат манги. Кишеки. Или дай нещо на тези хубави хора.
Така. Янушка и Каню. Янушка и Каню дала 20, 40, 50 паунда. На Майкъл жената и Веска. На Майкъл жената и? Веска. И Веска дала 20, 40, 50 паунда. Иван и Кера, дъна, 10, 20, 30, 40, 50 паунда. Киро и Светла. Киро и Светла. На булката майката. На булката майката дават 50 паунда целувки на лъжеца. Андриана и Мишо. Също 50 паунда, дъна. Значи Киро и Светла също заедно с сватанаците го правят това тържество. Нека бъдат живи и здрави. Петър Садарян, синка мъжа, 50 паунда. Мафия от Сицилия, от Калабрия, Речо. Комен стай. Е, всички са даряни едновременно. И после ще играем. Няма ръд пред. Всички са даряни. Гого и Стева, дъна 30 паунда. Велко и Севда също 30 паунда. Миша и Керим, 30 паунда също и целувки на младата булка. Исус и Мария също 30 паунда. Мариана и Муста, 20, 30 паунда също. Други? Иван и Гита, 30 или 50, 50 паунда. Зимбила и Демос 30 паунда. Станка дава 20 паунда. Анета от Англия. Анета от Англия дава 20 паунда. Зелена яка. Елена да ги бори 30 паунда.
Не, зелена я камангела и... Хоро? Добре. Yeah.
Yes, yes, yes. Yes, mamo. Айде, мафиотчета! Така, за група мафия. Арсло. Илия. 50 паунда долу. Така. Обарон Иванец. Омерчан. Омерчан. 20 паунда долу. Обарон Иванец. Обарон Иванец. 20 паунда долу. 20 паунда долу. Христос. Също 20 паунда. Белярицър. Постоилец. Белярицър. Белярицър. 20 паунда. Осашо Слава ще дала 20 паунда. Дай лапката! Дай лапката! Лапката, лапката! Лапката, лапката! Дай лапката, 20 паунда. Също. Ма, те ли кеш ли кеса? Те ли кеш ли кеса, бараз? Така. Саксофониста. Дечо, дай нещо. Бачу, нашу! Тарко. Асен, 20 паунда също, 20 паунда до Асенис. Така, значи с Ролки Чеки Манки, не чаве. Добре, нямате проблем. Халей, халей! Ya sabe mafioti. Yes. Yes. Yes.
само за Бореца. Чудесни.